Аз, буки, вядя, глаголи, добро, есть, живятие, дяло. И за всички хора, които всъщност днес ни посещават с това видео, което е нашето съобщение към Вселената, е да разкажем малко за глаголицата, за това как глаголицата е дошла в нашия живот. Аз живея в Канада от 17 години и винаги съм искала да науча още един език и не очаквах, че това ще бъде глаголица. И в един тежък за мен момент от живота, глаголицата се появи в моя живот, започнах да я рисувам, започнах да работя с нея, започнаха да ми се случват интересни неща и осъзнах, че има глаголически ренесанс. В България много хора в момента работят за преписването на новия завет на глаголица. И колкото повече започнах да работя с нея, толкова повече започнах да виждам колко това, което Свети Кирил е оставил, той не го оставил само за българите, той го оставил за всички хора по този свят, тъй като тя облагородила целият човешки род. И всъщност започнах да я рисувам, започнах да я усещам, да ми се променя светогледа, започнах да усещам добротата и светлината, която може би Свети Кирил иска всички ние да усетим. Аз направих една изложба в Чикаго, където е най-голямата българска общност и интереса и въобще енергията и светлината в очите на хората нямаше значение къде сме, защото той корена влиза в земята. Да, България е чудесна. България е чудесна. Интересно, че някакси българската връзка, в момента, в който започнах да работя с глаголица, изведнъж принадлежността няма граници. Така че тя е една основна връзка